Заедно вечер, надъхни за полето на Витлеем. Овчарите се подготвят за нощен лагер. Хей, небето се изпълва със светлина. Там има нещо. Съхлътва. Ангели! Не бойте се, защото ви обогощавам голяма радост. Днес беше роди нов Спасител, който е Христос. Вас ще го намерите по вида езица на ясла. Това беше от нашото ангелче. Това е невероятно, точно днес се е родил нашият Христос Месия и то в един оборик, тази мъжита нощ. В Витлеем, в нашият малък град, ние сме първите, които научават за това. Бързо ставате, нека да бъдем първите, които ще го поздравят. Това малко бебе е новият цар и ние сме тук, за да му поднесем нашите дарове. Не чувате ангел, взе точно тук при нас. Но ако отидем при младенеца, трябва да му подарим подарък. Имам един топъл кожа, ще има подарим. Хайде да тръгваме. Чудесно, виждате как овчарите оставят овцете си и тръгват да търсят Божия син. А сега да се върнем в студиото. Грешки Георгиева. А сега специален репортаж от Черно море. Дължим да ги попитаме откъде са. И защо са дошли тук? Здравейте! Защо сте тук и откъде идвате? Идваме от източи, чакали от години раждане по различия парк. Видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Много дни следахме тази звезда, тя сега на този обор от нашия тук. Много като се върнем у дома, ще разкажем на всички за Великия цар. Носим злато и Ливан знае Великия цар. Днес видях как завърши деня за Йосиф и Мария. Първо бяха нежелани гости. Сега им познате гласа и страна. А
сега ще се върнем отново в студиото. Лески Гончева. Драги зрители, станахте свидетели на едно невероятно събитие, което никога няма да забравите. Рождество Христово. Както видяхте, има хора, които не се вълнуват от раждането на Спасителя. Има и други, които с радост биха го приели. А вие, има ли място и във вашето сърце за Исус? Честито Рождество Христово! Браво! Cristi. Bravo!